Веднага. Почакайте. Извинете. Благодаря. За нищо. Това не е хубаво. Сигурно не проникахме. Хайде, играй. Казвали. Да спомена. Благодаря. Моля. Защо 6 съм сърнига? Ети. Фулхаус. Две дами и 3 брата. Благодарите на Блайк. Блайк, имаме проблем. На 35-ти етаж ще ми го поправям. Асансьора? Не, щупения прозорец. Не поправяш асансьора. В 6-ти асансьор има заседнали хора. Сигурен ли си? Очите ти вече те лежат. Майка ти ще ми помогне следващия път, когато е под мен. Тя е на 78 брой. Просто иди в машиното и провери. Отивам. Би трябвало да тръгне. Нямате ли аварийни протоколи? Не знам, аз само го нещо. Не проверяхте ли асансьорите? Натиснете копчето с гумец. Няма техници. Не знам. Нямате ли walkie-talkie? Не знаех, че ще ми трябва. А нямаше ли? Не, по-кръвно. Сериозно? Нямате локи-токи? Спокойно, виждаме ви. Заседнахме. Дръжте, техникът идва към вас. Когато посадил са ви казали да се държите. Какво казахте? Нищо. Какво казахте? Нищо. Карали ми се. Някой да погледне в камерата и да каже нещо ясно и високо. Сградата ви е скапана. Не ви чувам. Би трябвало. Вие чувате ли ме? Да, ние ви чуваме. Не ни чува.